Днес е 8 март. Празнуваме, забавляваме се, мъже с букети, усмивки навсякъде, приятели вдигат на здравици. Днес тя е специална, днес тя е най-важната. Но, коя е тя? Тя е жената, която търка пода до късно през нощта, с напукани ръце и рани по дланите, за да изхрани децата си. Коя е тя? Тя е майката, която готви за всички. Коя е тя? Тя е същата майка, която ще даде и последната си хапка, без да се замисли. А коя е тя? Тя е медицинската сестра, която не отказа 24-часова смяна, въпреки че беше болна, защото пациентите разчитат на нея. А коя е тя? Тя е възрастната жена, която всяка вечер гледа празния стол, където някога седеше съпругът й, но днес никой не я посещава. Тя е жената, която тича между работа и вкъщи, невидима за тълпата, но незаменима за семейството си. А коя е тя? Тя е майката, която се усмихва на детето си, само за миг, преди реалността да я върне в умората. Коя е тя? Тя е жената, гледаща огледалото, която докосва лицето си и вижда умората, саможертвата, но никога не спира. Тя е жената, която днес загуби работата си, но трябва да продължи, защото няма избор. Тя е жената, която беше предадена от най-добрата си приятелка. Днес празнуваме Деня на жената, но утре ще си спомним ли за нея? Тя е жена всеки ден. Тя е жена 365 дни в годината. Не заслужава ли да я зачитаме всеки ден? Коя е тя? Тя е майката, която загуби съпруга си, но не спря, защото трябваше да се грижи за двамата си сина. А коя е най-близката жена до теб? Тази, която винаги е била зад гърба ти, а тя заслужава ли повече от един ден в годината? Коя е тя? Днес можеш да й дадеш нещо повече от цвете. Напиши името й в коментарите. Покажи и, че е важна за теб. Ти знаеш коя е тя, нали? Изпрати й това видео, покажи й, че виждаш жертвите й.